Преустановете гласуването, обявете резултата. Гласували 238, за 98, против 138, въздържали се 2. Предложението не е прието. Решението за избиране на министър-председател не е прието. Има ли процедура за прегласуване? Не виждам. Уважаеми колеги, с това е изчерпана конституционната процедура във връзка с указа на президента за избор на министър-председател, предвид на което следващите две решения не следва да се гласуват.